непобедим световен шампион по кикбокс, и Жак Денар, арогантен претендент за титлата в матч, в който парите не означават нищо в сравнение с жаждата им за мъст. Джон Барет в Американски кикбоксер 1. Джастин Естопаджи е убиец, който снима обезобразените от него трупове. Край на убийствата слага полицаят Лоусън. Майкъл Дудиков, среднощен стопаджия. Драматични събития за Фрейзър Суини, невзрачен гимназист, който успява да докаже своята любов пред дамата на сърцето си. Майкъл Дудиков в екшъна "Спаси ме". Барет, бивш полицай в центъра на войните между бандите в Лос-Анджелис. Сега той диктува правилата на играта в ролята на уличен рицар. Джеф Спикман в екшъна "Уличен рицар". Това е най-доброто за месец декември от програмата на Мултивидеоцентър.